все още сме. То, то странно, то е може би е, е, самотника в ледената пустиня на, на книгата. Казва се Сън. Къде беше то? Водеха ме на разстрел. Вървяхме през гора. На зазволяване. Изписка сова. Спрях. Водачът се оказа стар познат. Усмихна се и рече. И твоята се изпя. Виновен съм. Виновниците са в отстрешната гора. Тогава защо не ме оставиш да избегам? От кого ще бягаш? Прати ме при виновните, нали веднъж нарекохте предател? Добро ми е сърцето и простих. Прости ми и сега. Как да ти простя? Невинен си.